So you think the Iranian military is going to strike anything to the United States? No. They don't have anything. Nothing. Ultrasonic, Just talking. ultrasonic missiles? Ultrasonic is no way. Ако го сложиш в Facebook? Yes, I'm going to put it. No. Yes, sir. Just don't do it. I'm going to do this. Zupcho. It's crazy. Qatar. What's going to happen in Qatar? I'm gonna go to Qatar. Defend Qatar and America and Bulgaria and everything. Qatar is going to be? Една бомба там и всички фанаха кръв. Помните, няма нищо. Няма нищо, а? Нищо. Плашат. Добре да е, нали, допреди малко говориха, че всичко е леш. Няма леш нищо. Две бомби се падали и всички си спашиха. Него е трудно. Удри, бе. Но съм разбрал от него за това, че ще атакува Иран. От кое? State of the Union. О, Те какво каза? каза, че ще нападне. И никой не му верваше. Това е също. И се качва, това се качва. Биткоина. Да, биткоин вчера беше 63, с нощ преди 8 часа. Сега 60 наши. Те знаят. Ето, гледай с Big Tech. Big Tech will pay for all the... О, това е съвсем диферент. Това е друго със. О, то знаеш какво беше казал? Казал е всички Big Tech, щом харчат толкова много пари, да си направят техна собствена източник на електричество. А как ще е този? Да си направят централа. Да не харчат от това, дето е existing at the moment. На една централа ядрена струва един реактор е 15 милиарда. Но не е нужно да е ядрена. Няма. Си направят електрическа централа. Как ще направи? Така каза, вика, оправите се. Или трябва газ, Електричество с въглища. или такова. Въглища. Coal mines. Да, колото. Казал, оправите се. Прави. Solar, molar, каквото искат, ако могат. Това е. Тая е... О, просто от един вестник. А ти отзад Нямат нищо общо с ситуацията. китайци. Нищо общо. Просто си избрал някакво културно излича отзад. На тази не мога да се бъде с тази физиономия гадна. Не е гадна физиономията. Ама виж, какви си ти отзад? Ама има ли някакво значение? Има как. Това са китайски императори. Не знам, решила е там да се снима. Говори за повишени електрически... Може да не са. Мога да са... Ти имаш ли биткоин? Имам биткоин за 0,02. Изгубили ги. Изгубили ги с падането. Сега ще се дигне, ще изкарам 200 лева. Така. Точно така. Така, нещо по войната да кажеш? За кое? За войната. Войната продължава дявно. Това не е война. Так, такова да е, как му ви? Една бомба в Китай и в Китай. Катар? В Дубай? Дубай има една бомба, има една бомба в Араб Емират. И това е. Това не е война. Това нищо, не има умрел човек. Комейни замина. Да. Това не се знаеш. Потвърдиха го. Намериха му тялото. Някакво заключение?
С една дума, ти мислиш, че това е успешно, so far. Не е успешно и до 2 дена, до утре, друга ден, приключва също. Какво стана с приятелите на Иран? Приятелските подкрепа от други страни? Русия и Китай. Да кажат те, аз отказвам. Никой не се обажда. Трябваше ли нещо да кажат? Да кажат, че са против и така. Те не са против, така че Те не са против. никой не се е сказал. Нито Путин, нито Си Цзинпин, нито Минпин. всичко си е окей. Нали викаха, ще защитаваме? Мисля, че може да се обадат. Няма да се обадят въобще. Въобще не се обадят, защото просто обаждат. Се бъркат. И те няма димо газо. Просто обаждат. И Путин го е заорал там с Украина и Си Цзинпин, но направиха му кол, че го оттепят и не се е показвало тогава, въобще всичко е... Нищо не става. Всеки си пази местенцето. Да, всеки си иска си да седи директор, президент. Нали са приятели? Те си немат над горките. Приятели са, нали, беха приятели с Трумп, път той нападна. А сега, що става? Ще дигне ли маркета? Спирам. Кой ще кажа? Спирам.